Здравейте, аз съм Мопс. Аз съм силника на Мопс. Това е Иляпа едно. Лиопа едно. Хайде И... въгълчето. да. Не искам. Добре, аре. Да продължавам. Оу! Какво? Къде отиде? Оттегли за малко. Опа. Cover me. Къде си? Въгълчето. То от тук не си излиза. Да. Аз ще пазя. Аз ще аре. Опа. Май съм от тех. Kill these suckers. Maybe. They can suck my dick. Suck my balls. Че тук не можеш да се качиш, бе. Много ме дразнят тези зомбита. Леле. Оу, сори. Искаш ли да си енчант на един меч, Макс? На 30 лева. Всичко. Аз ти кой левел си? 39. Аз 42. Оп, килваме се така. Чай. Че ми пишат някакви забързо. Дови Гошо, да стане я клипа. Аре! Той му набачка микрото. На де трябва са ходи? Май... Сам. Окей, let's go. Pick up my shit. Така ли беше? Че не знам какво казах бъж. Взимал моето говно, ма. Звучи много смешно. Чай, че съм на 3 сърца. Леле, аз съм 0 сърца. Не, удар ме уидърския редстон. То уидър е много топ. Уидъра, буклук, уидър. Уидър е циганин. Аз съм в това метро ли е? Некво. Да, Това е точно все едно някакъв... такова събуей май беше. Да, или underground. Да. На американския събуей, на английския underground. Underground. Същото. То много ме кефи. Каква тази мутика, не знам. Това мутика ли е или некъв? Абе, набутил си е белия дроп на кол. Или нещо друго набучил. Чай, тук има някакви вратички. Това е метро. Ела, тук има някакви това вратички. май Left 4 Dead копират. Ей. Де си, бе? Тук има диспенсери. И да ги влязох през вратичките. Не вратичките, ами тия никаква. I hate this. Тук нагоре се излиза. О, да, тук са някакви с маски, такива жълти педращици. Но едно сърце... Вече пръста ми... зомбитата. Индустриалната зона. Някакви с жълти глупости. Чакай ме. Аз са пик зомбита. Ама щом са мутирали от ядрено нещо са по-силни. Не. Чай, намерих чест. Аре, ще ти дам един чейнсворд, още един. Touch my pussy. Какво? Touch my pussy. Тъч се казва принципно. Да, Ето дръж. Ако ти е по-силно, не само. Сега ще кажа, чейнса. 7 демича, това ми взима 4. Fuck you. Бейсбол. Ама ще го взема, защото е енчантнат. Аз ли снимам? Влязохме в индустриал зон. И с тия мутирали лиги, бе. Пишат ми шипарите. Тук има някакви мутирали лиги в земята. Лига. От устата. Абе, някакви жълти лиги. Пишат по скупе. Чакай, сега ще видя какво пишат. Админ. Пусни сървъра.
Абе, чакай само му напиша нещо, се преба, не мога да го пусна. Аз почти нямам храна, между другото. Така, ако ми пише още малко ще го бокна. Какъвто букук, айде. Чакай. I find... Нищо си. Аре, идвай насам. Чест... Фреди дали е в разговора? Просто насам. По-скоро насам. Ей, аз ще опазя от тия читави. Тия са някакви ятнати. Ай, да. О, не. Имам стрели. Али, виж какво има от гъза. Али, това устата ли му? Сложил си е гъза в устата, бе. Той направил гъза му е на лицето. Аре, Няма готов. лице. Готов е. Изпадна ли нещо? Ау, изпадна ми, знаеш ли какво? Gunpowder. То прилича на някакво кесия с пари сет. Да, и аз имам Gunpowder. Аз съм 45 левел. Аз 41. А това къде го пуска зомби, туалетна хартия ли е? О, А, идвай. не, пари. Идвай, че тук съм много. Значи не знам колко време снимам, ще снимам още 50 минути. И ще рендвърваш 16 часа. Че тук влиза ли се? Не. От тук се влиза, ако искаш. Ела да видим първо това. Чакай, че то ще му убия. Идвам. Може да. Натам се влиза. Вътре. Ако искаш да видим какво има първо. Може да има някакви честове, шитове. На другата страна. Окей. Чай, тук има някаква ръчка. Добре, ръчнах я. Ръчката. Чест има Тук е стартер B, да знаеш. Тук вътре е стартер B. Ей, виж, над ти един такова бол. Снайпер, да, взех си по-як. Аз ти фърлих един, ама. Ще го Стрели ти колко имаш? Аз имам 16. Чакай да ти дам. Ти колко имаш? 35. Така, аре, да. What is this, baby? Your brother? Стартер B, да. Това ми е брат ми. Тук е стартер B, а там е стартер A, май. Where is? Ето там някъде. Ето го, стартер A. Окей. Чай сега да ги избиеме тия и... Аз съм с снайпера. Аз съм на стартер A, ти си на стартер B, става ли? Да, малко се вживявам. Това е Call of Duty. Обаче Black Ops Block Edition. Това не го знам какво е. Купче Edition. Блок. Ти какво чу? Давай, да. Това гастир не ми трябва, айде. Ти си на какво, стартер A или на стартер B? Аз съм на A. Цъкай го там, аз идвам сега тук Аз поръча. съм на New BB. Да цъкам ли A? О, стой! Какво бе? I find arrow. I find armored helmet, смисъл diamond. Така, о мага, ако ме видиш, човече. Аре, Чай. на 1, 2, 3. Ела. Не мога да дам. Така. Да, фък. Колко стрели имаш са? Що имаш кашон на главата си? Вземи малко. Защо имаш някакъв червен кашон на Това главата си? знаеш ли какво е? Червена точка с... Това е кашон. такова, бе, това е... не знам как беше. Пише 42 на отзад. Diamond helmet. Аре, 3. Жикцов си на стартер B. Loading. Чай, тук ли беше, бе? Къде беше? В едното. Да. Готов ли с 3, 2, 1. Let's try again. Аре. Ама чакай. Чай, че ме бият и на мене. Тия билто. Бил... педерасите.
И аз. 3, 2, 1. One more time. Умирам. Тия уидър, педерасичетата ме... Аз ги Да. убих. Да, и аз. И получих това не го виждам. Уидър. Дет не си виждаш сърчицата. Аре, 3, 2, 1. Не. Да се хелна. Цъкна ли? No. Да се хелна само. А чакай да и аз трябва си. Аз ще взимам, не, аз си взимам още. Аре, на 5 сърчица. Стане. Стой. Ай, 3, 2, 1. Here we go, fix it. Добре, поправихме. Fuck you! Не ти. Да, аз съм на едно сърце. Да, умрях. Сега къде трябва да ходим? I save you. Withered away. Oh my gosh. Да. Сега какво правиме? На къде трябва да ходим? Ай, на там май виж. Да тръгваме. Не, просто не мисля. Аре, бе! Аре. Окей. Какви с тия сополи тук? Пъпчиви сополи. Еми, някаква мутация тук, някакви. Ако си играл прототайп, нещо подобно. Оф, дразни бе. Да изляза. Тъй. Не, аз го щупих. Да бе, да съм. Ама чей, що не мога да се излезе май? Айде, иде. На тука. Не. Офаре. Оф, да се чупи. Май тия моят се чупи, защото сме май на Adventure мод. Трябва ти той без това. Някак иначе. Добре, чай сега да видя какво трябваше да стигнем сега тук. Чакай. Ами... Да намерим път до Nuclear Power там Plant. Не тук. Нюклеарите, това с тия с големите комини май беха. Да. Да, ето го, това е май. Да. Дай да намериме вход. Не ми е, тук е входа, обаче ще има зомбита доста. Това татуировка ли е нещо? Какво? Редстоун, кабели. Бати странните кабели. Къде отиде? Ами тук. Да. Ама не, пътя май е на там, ела. Чакай малко. Тук това как трябва да е? Не, шит. Чай, тук нещо трябва да се нагласи или не знам. Тия ръчки, двамата трябва ги цъкна. Всичките трябва да са нагоре според мен или надолу. Аре всичките нагоре. Така и... Не. Трябва да скочат от там. Цъкнах ли я? Нещо не схващам смисъла. Yes. О май гад. What the fuck? Я ви погледни тука. Какво? Погледни надолу. О, мага. Чакай. Че ме дразни нещо. Аре, готово е. Така се поправят пътища в България. Какви са тия? Виж как се поправят пътища Чакай. в България. Какво държиш в ръката си, мага? Fireworks. Ама не бачкат на текстчер пак. Да, бе, направо ще ги делитна така. Ами, не знам тук какво трябва да стане. Направо... Чакай се. Сетих се, стой така. Гледаш ли ме? Не, чакай. Ето тук е това. Къде си ти? Как се качи там горе, бе? Този път. Ай, трябва да приключвам с епизодчето.
Аре, ще слизаме ли? Еми, това беше този епизод и довиждане.